Може да, да видите демата в GitHub. Има ги и като Angular 2 проект, и като Angular 1 проект. Тоест, какви са разликите? Имаме Index, тук имаме ng-app, ng-view, както си е в Angular 1. Тук си имаме App Controller, имаме си App Module, имаме си Routing, тук имаме как се добавя. Тоест, същия е този application, сега ще ви го покажа. Не на 8080, а на 888. А, защо не бачкаш? 8888. Ето е application, който ще затворя това, за да не ми спира. Който си добавям прямо Наков, добавям си Владо, добавям си Алекс и така нататък и после си ги затрям. Нещо много просто, но явно не ми стига времето да го покажа. И можете да ги разгледате в GitHub. Може да ми намерите GitHub-а навсякъде. Има ги качени, има ги на двата езика. Може да видите да сравните нещата как са. Аре, излизайте! Аре, че са мириса на манджа! Свърши бира, това е. Това работи ли? Вече работи. Ще се постарая да съм кратък. Даже след първия анонс ще ви попитам, искате ли да продължим. Най-напред искам да направя така малка връзка с някой от преждеговорившите и на първо място с Марио. Значи, онова, което във втората част искам да кажа, има връзка с това, което той ви говори за фрилансерите. Аз ще го обобща малко, тъй като опита ми е в бизнес софтуера десетилетия вече. Темата ще бъде работа с юзерите. Но преди всичко искам да поздравя бъдещите софтуерни инженери, които се намират тук. Сигурен съм, че сте на най-доброто място за софтуерни инженери бъдещи. Освен това, силно адмирирам това, което ви говори Гатъка последно. Имайте предвид, че според една психологическа теория, сбора от пороците на човек е константа както като видове, така и като обем. И е по-добре да ги изразходвате на млади години. Моя дълъг жизнен опит го потвърждава само, не съм го измислил аз, признавам си. Така че в търсенето на баланса не се пестете и в едната, и в другата посока. От тук нататък за работа с потребителите. Ако темата не е интересна, защото остро сте в процес на обучение, тя ще стане много интересна за вас в момента, в който започнете реално да произвеждате софтуер и се наложи с този софтуер някой да работи. А този някой у нас е на трагично ниво. На трагично ниво. Повярвайте ми, от десетилетия е така и не се е променило. Ще ви дам малък пример. Инсталирал съм софтуер, който експортира таблица в Excel от база данни. Обаждат ми се по телефона и ми казват, експорта не работи. Защо бе? Ами тук в едната колонка има само звездички. И ми разширия казвам. Как? И аз загубвам ума и дума и казвам, добре, ще дойда. Сега, за контраст, ще ви посоча два примера, които не са у нас. Единият пример е с това, че в някои европейски страни има сертификат за потребител, който иска да работи в администрация някаква, било то държавна, било то в голяма частна фирма. И този сертификат има срок на валидност. Той се взима с курс, с обучение и той има срок на валидност 3 години. Предполага се, че през това време технологията вече се е развила толкова, че ще се наложи да учи нови неща. У нас няма такова нещо. Другото е въпрос на менталитет. Тук прежди говориш, спомена за културата в фирмата. Много точни и верни думи. Но нас, като технологичен елит,
ни интересува и културата на потребителите за ползване на нашите продукти. Интересува ни, повярвайте ми, учете ги. И безплатно ги учете, отделете от времето си. Успеете ли да издърпате някой от тях малко по-нагоре, той е ваш. И завинаги понякога. Помогнете ли на някого с това, дадете ли му предимство пред другите потребители, той вече е наш. Можем и да разчитаме повече на него. И бизнесът тръгва по-лесно. И постъпленията стават повече. Така че не се пестете в работата с потребителите, защото тя се връща многократно. Искате ли още да си говорим на тази? Днеска една колежка тук, как ме гледа сега, спомена за домакинката ли беше, която не може да си настрои принтера. И се налага тя да ходи да я настрои принтера. Това е живо потвърждение на това, което ви казвам. Да, нямаме такъв ангажимент, не е наше задължение. Нито на системните администратори, нито на програмиста, който е отишъл в момент на поддръжка на софтуер и отговаря и на хиляди други въпроси. Отговаряйте! Не си пестете времето за това, защото то ще ви се върне многократно. Дали имаме отговорност като технологичен елит за юзерите? Някъде го казах като отговорност и ме възприехте както малко високопарен. Не, имаме интерес. Заинтересовани сме. Но виждам, че гладните са твърди много вече. Смятам да приключа и да продължим с следващия лектор. Аудитория отворя, макар че не са чак толкова много. Да. Да. Добре, така е по-добре. Няма да ви отнеме много от времето, защото това няма нищо общо с програмиране. Искам да ви покажа едно ново изкуство, което рядко ще го видите в България. Аз познавам още едно момче освен мен. Което се занимава с него. Свързано е с карти. Няма още български термин. На английски се нарича cardistry. Чувам ли се? Да, малко по-силно, да. Се чуваш по-добре. Така по-добре ли? Не. Така по-добре ли? Добре. Няма да ви отнеме много от времето. Ще ви покажа за какво става въпрос. Мога да ви го сравня. Първо, няма никакъв смисъл в правенето му. Ето сега ще ви покажа едно месене с карти, което представлява кардистри. Примерно. Има и други. Ето това примерно е... Има с една ръка, има и фащания. Браво! Благодаря. Може да бъде сравнено с всяко друго изкуство или игра, мод дори. Като йо-йо, примерно, или скейтборд. Никой не го практикува, за да го покаже на другите хора, а просто за лично удоволствие и... Той зарибява се човек, като го прави. И форма на изкуство, да? Ами, мога, да. Доста често ме питат и... Да. Ами, ще ви покажа, възможно, най-лесният. Каса топ дел или секънд дел. Значи картата седи най-отгоре. Ама то... Ще ви покажа бавно. Идеята е, че се взима горната карта уж и се поставя на масата, докато се раздава. И така изглежда движението. Дърпа се пред горната карта, че да изглежда, че да се вземе нея, обаче като при взимане се сменя. И това се прави с бързина, ето така. Ай, смаш втората. Ама ти как знаеш коя карта искаш да
Ами, ще ви дам пример с месени. По принцип се прави на маса. Обаче тук не мога, ако тръгне да прави на маса, примерно ти няма да видиш. Обаче ето поп с пътя, виж къде я оставям, най-отгоре, нали? Сега ще направя едно месени. Дано да не изтърва карта, защото се притеснявам. Общо взето. В момента ги размесвам. Е, даже... Лъйс! Ето, до сега размесвах. Още нещо за картите. Най-вече се разделят на три категории. Нещата, които може да се направи с едно от карти, освен да играеш. Значи тези неща, които се практикуват и с време се получава нещо. Първото и може би най-популярното са фокусите. Триковите с карти. Мога да ви покажа един примерен. Трябва ми някой асистент да излезе. Който и да е, ето, моля аплодисменти. За да може да види всеки. Така, много прост фокус. Заповядай си, гледай една карта. Покажи я на всички останали. Така. Аз мога да я видя, защото съм виждал този фокус преди. Така. Ама няма. Така, ето е картата, всички могат да я видят. Ти показа ли я на останалите? Така. Вижте, вземам я и я оставям по средата. Някъде, долу-горе. Нали? Това е един от типовите, другия ви го показах. Маменето, най-хубавото. Не, благодаря. Ще го направиш ли пак? Показах ви нещо, така, може би най-лесното. Вече по-сложните, едни от по-сложните, представете си примерно, ето, 4 асака. 4 асака най-отдолу се оставят и за да не си личи отдолу, че има асаци, се взима още една карта. Да кажем топ с пътя отдолу. И не може да се разбере, че има асак. Това вече е трудно движение, аз не го мога лично. Тези, които са измамниците, могат да взимат парите и така с това движение редовно. Ето как изглежда. Тръгва да взима карта отгоре. Докато взима, с този пръст дърпа долната карта и взима от тук. Докато раздава. Докато раздава. Той раздава на всички. Той или негови ред, или на партньора му, дава му асак. Или зависимост от играта вече. Това е втория. И третия тип са ето тези неща, с които аз се занимавам. Наречено на английски card history, card flourishes. XCM или Extreme Card Manipulation. На български не знам как го наричам, картипулации. Аз си го измислих. Патентовай го! Не може. Моля? Ами от доста време, аз от начало тръгнах с фокуси. Повечето хора, които се занимават с мамени и с кардистри са тръгнали от фокуси, защото между другото то е по-лесно е от останалите, обаче е по-трудна презентацията на отделния фокус. Две години се занимавах изцяло с фокуси, след което намерих, открих това кардистри в интернет и много повече ми хареса идеята. Мисля, че е малко ненормално, докато правиш фокуси вкъщи упражненията, ти си упражняваш презентацията и си говориш само и така с часове. Изтигли си една карта. Запомни ли? Редовно си говориш сам, когато учиш фокуси. Така, това е практиката. Моля? Аз съм занимавал с флер. Да. Extreme Card Manipulation, XCM. Така, и това просто забелязахте, че една година ти е много интересно, но случаваш в един момент, няма кой да го показваш вече. И ти се занимава какво ще казва това. И ти умръзва. Ама не е нещо, което ще прави случайно. Да. Обаче в случая, със сигурност и в твоя случай, има комьюнити. Има много други хора, които се занимават. И примерно в моя случай аз намерих
Тайни чат, сигурно всички знаете какво е тайни чат. Това е просто един сайт вътре с хора, които си пускат веб камерите и в зависимост вече от това каква е стаята, повечето пъти просто си говорени и така глупости. Ама има такава, примерно тази, в която аз съм вътре, всички въртят карти там. Всички. Няма да срещнете един нормален човек. Да. И просто вече след има готови такива манипулации, които се учат. Учат се, има ги на DVD-та, то е бизнес да подаваш фокуси, измислени собствени и манипулации. Те са готови. Вече след време, като задобреш, почваш да си мислиш собствени. И почваме да си даваме идеи, да разработваме по-добре термин за програмирането, обаче да разработваме наши собствени манипулации. Ето пример. Примерно. Ето това няма да се намери в DVD, аз си го измислях. Не е нищо особено, обаче като почна да се занимавате, ако знаете, не е лесно. И се надграждаме така. И когато има комюнити, когато се обмислят идеи, когато се контактува с другите, винаги е по-интересно и става все по-интересно. След двете години фокуси, които съм се занимавал, се бях тотално открив това и се занимавам от 3 години и половина. Това лято правя 4 години. И всъщност този Lightning Talk е да запознае с това нещо кардистри. Има най-различни кардистри. В кардистрито има различни движения. Има витрила, зависи от тестето. Моето е по-стар, така че няма да изглежда много красиво, ама ето това е витрило, примерно. Има с една ръка. Има ето такива неща, примерно. Полезно ли е лятно време? Ето за лятното време има още по-добро решение. Точно така. Абе, бира си решение, мама. Ето така. Пример. Да. На английски се нарича това нещо Giant Fan. И... освен това, освен тези ветрила, има тези месения, които ви казах. Освен тях, има въздушните движения, които примерно представлява ето това нещо. Ето това, дето ви го показах по-рано. Освен тях, има движения с ръце, примерно. Ето това. И... ще изтърва картата. Ще се пробвам още едно нещо. Само дано да станем. Има...